Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Въпрос на Никола Тицов, който се интересува от организацията на всеки един състезателен уикенд, какви са съпътстващите серии, кога се провеждат техните тренировки, състезания, делят ли си боксовете с екипите от Форма 1, изобщо има ли възможност публиката да присъства на тези състезания и така нататък. Значи традиция е всяко едно от състезанията за Гран-при в Формула 1 да бъде съпътствано от серия от различни други надпревари, така наречените съпътстващи състезания. Традиционно в Европа специално това е състезанието от Формула 2, Porsche Cup, често път и Формула 3 също има своите състезания. Практически дните са изпълнени с надпревари, тренировки и постоянна поява на различни автомобили на трасето. Значи традиционно Формула 3 примерно правят най-рано сутринта своите тренировки и късно вечерта своите състезания. Между тренировките в Формула 1 често пъти са тренировки и квалификации в Формула 2. Porsche Cup също се намества в целият този график. Ако нещо се случи, тъй като и това също е част от въпроса в тези състезания, така че да се наруши графика на останалите, те или се прекратяват пистата, тя да се изчисти. Особено за Формула 1 няма как пистата да не бъде в оптимални така параметри за началото на която иде от нейните сесии. Традиционно екипите от Формула 3, Формула 2, Porsche Cup се разполагат в отделни зони от падока и пристигат с автомобилите си в питлейна пред оборудването на Формула 1. Поставят се едни ограничители, които разделят оборудването на Формула 1, което е и вътре в боксовете и пред тях, но примерно на метър и половина, 2 метра, зависи от големината на пита. И в зоната между самия пит и останалото разстояние се разполага оборудването, екипировката на отборите от съпътстващите серии. Има писти, разбира се, с повече от една група боксове на СПА, например, в старите боксове се разполагат отборите от Формула 2, Porsche Cup. В Абу Даби също има отделна зона, където е разположена Формула 2. Та, има достатъчно място. Интересно е и това, че ръководителите на отборите от Формула 2, от Формула 3 използват оборудването на екипите от Формула 1 за получаване на информация, телеметрия и всичко останало. Една най-малка част от отборите в по-малките серии са свързани с отбори от Формула 1, така че буквално си се настаняват на техните места в пита. Публиката абсолютно пълна свобода има да наблюдава всички състезания, всички серии, подготвителни квалификации в съпътстващите серии. Това е част от билета, който всеки може да си купи за състезанието и често пъти има много атрактивни, демонстративни състезания или просто излизания на различни стари автомобили на пистата, като дори си има една серия с ретро формули, примерно Lot 89, също Williams 007, с пилоти, които са собственици на тези легендарни автомобили. Те си правят едно състезание, звука от тях е страхотен, публиката се наелектризира преди началото на състезанието от Формула 1. В Австрия преди няколко години имаше състезание първо с стари формули, Ники Лауда, доктор Марко и така нататък бяха с старите си болиди, Ален Прост, Нелсън Пике, дори се въртеше на последния завой, страхотна атракция. Имаше и състезание с автомобили BMW M1, това е една много интересна оригинална серия с еднакви автомобили BMW M1, са се състезавали 79-80-та година. Голяма част от пилотите в самите състезания от Гран-при, преди да започне надпреварата от Гран-при, всички са с еднакви коли, изключително атрактивно за публиката. Разказвали сме подробно в списанието за тази серия, но това вече е невъзможно да се осъществи, защото връзките в момента по отношение на контрактите на пилотите с производител на задвижваща система, на масла, на всевъзможни продукти са такива, че не позволяват те да направят едно подобно състезание с еднакви коли. Така че, за съжаление, сега просто зрителите могат да видят само демонстрация на нещо подобно, но не и същинско състезание, каквото е било част от съпътстващите надпревари в миналото.
Мисля, че все пак въпросът е доста интересен и хората би трябвало да получат още информация за това, преди тръгвайки за някое състезание, какво още биха могли да видят, освен самата надпревара във Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.